woman. И здравейте, хора! Аз съм Ди Тауър. Днеска ще направя една томбола заради 100 сабскрайба, които имам. И томболата ще бъде за Minecraft Premium Account. За да се запишете, трябва да напишете запис и скайпа ви. Така. Нали, пишете запис с вашия скайп и като събера 150-200 сабскрайба, ще направя клип, като оттегля победителите от томболата. Но за целта трябва да се абонирате за мен, да се абонирате за мен, да пишете запис и вашия скайп. И това е. Дано да ви е харесала томболата. Не забравяйте да се запишете и чао!